Как да успокоим детето? Децата много често менят настроението си. Те лесно се изнервят, когато не успяват да направят нещо сами или пък тогава, когато родителите им много се месят в тяхната детска игра. От друга страна, тъй като децата много лесно сменят настроенията си и много лесно се разсейват, най-добрият начин да успокоим едно вече изнервено или пък разплакано дете е като отвлечем вниманието му с нещо друго.